Здравейте, казвам се Ани Шопова и се включвам да споделя един от резултатите ми с Painless на Еко. Ставаше дума за сваляне на температура. Изкарах преди 2 месеца, мисля, че беше октомври или ноември, един много неприятен вирус с много тежко стомашно цревно неразположение, като чумя, на другия ден дигнах температура 38,7. Ползвах пластира. При температура се слага на ходилата. Ето тази част от пластира се дели на две и се слага на ходилата. След 24 часа температурата ми беше около 37,2. След още 24 часа вече нямах температура, за която съм безкрайно благодарна на компанията. Може да се ползва при малки деца. Слушала съм страшно много материали и резултати в интернет за това, че хората по подобен начин ползват пластирите при грип. Когато е малко детето, това ако помага е безценно. Защото аз съм имала проблеми, знам как Норофен се редува с хексалгин. Те трябва да се дават през 6 часа, пък на 6-тия час, пък то детето е дигнало температура до 3-4 час и така нататък. Изключително неприятно е, така че ако това ви помага, то е безценно, просто е безценно. Няма гаранция. Не мога да кажа, че на 100% при всеки ще свърши работа, но пак казвам, хората, които го ползваме, сме страшно много и се заслужава да опитате. Така че ще завърша видеото с поканата, не ми вярвайте, пробвайте. Въпреки че ви пожелавам да ги пробвате не за температура, а за тонус и с енергия. Ви пожелавам да ползвате Painless на Еко. Бъдете здрави и до следващото видео!